трябва да я закрепа по някакъв начин. Със сигурност ще се лепи. Просто винаги се опира до дъктейпа. Цялата работа само една капка ме отиде на апарата и да видим крайния резултат ще го бъде ли, защото и аз още не знам. Здравейте хора, аз съм Дани и в момента се намирам в Борисовата градина. Намерих си тази кшепейка, която е отсам точно до основната алея, от онази страна, което в момента сигурно чувате, е Цариградско. Всъщност тази печица ми трябва, защото тя ще бъде нещо като пропс в една снимка, която искам да създам, и всъщност искам да ви покажа как точно ще се случи това нещо. Снимката е за Summersby, тъй като в момента правя материали за тях, снимки и видеа, които ще живеят и в моя Instagram, последвайте ме там, и малко и в техния акаунт. Тази снимка обаче реших да покажа как точно ще я създам, защото една идея по-интересна, една идея по-специфична техника ще се използва от това, което е просто стандартните снимки. Стига съм говорил, да започваме. Тук що сложих 360-ката, ето тук да снима behind the scene, което ще влезе в влога. Този апарат, с който влогвам в момента, всъщност ще отиде вертикално да прави снимката. Всъщност няма много време, цялото това нещо трябва да се случи за около половин час макс. Вече съм на другата камера, надявам се да съм на фокус, тъй като съм с обектив, който е с manual фокус. Така ми се струва, че е добре. В момента съм с 14-24, слагам 24-70, с него мисля да направя снимката. И другото, което ще използвам, е L-бракет, за да мога да го закача по този начин, за да е вертикална снимката. Макар че може пък и така да го направя, не е задължително. Ти защо ми лазиш по обектива, бе? Виждаш ли се? Слагам една плочка на тази стойка за телефон. Така. Вече малко по-ниско. Всъщност хубаво реших да не използваме L-бракета, но можеше с него да закача апарата наобратно. Дисплея да може да е отгоре и да го завъртя, за да се виждам по-добре. Това е едно от любимите ми супер удобни устройства, което използвам за вертикално снимане, защото често казано в последните години съм започнал да снимам много повече вертикално, отколкото хоризонтално. Даже направо съм се изкривил и винаги гледам композицията вертикално. Сега трябва да видя как би изглеждал кадъра, някои тестови. Това ще ми е фона. Отзад много яки са лъчите на това. Дървото исках да е една идея по-прошарено, ама не намерих подходящо място с по-прошарено дърво. Да, горе-долу видяхте как ще изглежда самата снимка. Като съм седнал тук, това слънце носи. Ще държа Summersby ето тук, супер близо до обектива. То ще е на преден фон. Всичко е готово тук. Ще ви дам малко по-близо, за да видите всъщност какво се случва. Доста ми свети слънцето. Не знам дали е перфектен фокуса, ама това е. Концепцията ми е, ето тук отстрани стои стативчето. Не се вижда в кадър и на него ще закача самата капачка. След това снимаме как държа бутилката и как се е отворил Summersby. Капачката е във въздуха, тя е на фокус, но са някои неща, с които ще ми помогнат да мога да закача цялото нещо. Лесни неща за реализация, т.е. ще използваме една такава клечка, шишче, която ще е закачена ето тук и на нея ще бъде капачката. Самата капачка ще я закачиме с тик-так, т.е. аз му викам тик-так, но за сега забравих как се казва, но това е като пластелин, което леко лепне. Използва се много в продуктовата фотография, както и клечката, така и това. За да се случат нещата, ще използвам ето този Magic Arm, който като закача тук ще мога всъщност по-лесно с него, с тази част да маневрирам, когато закача клечката. Тук, клечката ще бъде директно залепена с duct tape, защото това е най-лесният вариант, вместо да използвам още една. Или също мога да използвам и щипка, такава малка щипка. И с нея ще се получи, няма смисъл да я върта, да я олепвам. Ето го цялото нещо как изглежда. Тук е закачено, Magic Arm. Слушавам капачката, защото иначе няма да залепне. Занимавка малко, да ви покажа самия стъп. Забравих да кажа, пускам на таймлапс на всяка една секунда да снима, за да мога да се размествам през това време, да правя физиономии, краката, как ще са ръката ми, точно къде ще, за да мога да се случи целият кадър. Още със сядането виждам, че не съм преценил добре къде да бъде височината на бутилката, така че трябва да дигнем цялото. Хубавото е, че е на този тип статив, на който много лесно мога да повдигна. Още в самото начало се засилих с
2470, но всъщност този кадър по-широк май ще изглежда по-добре, за да може да се вижда повече отгоре от дърветата, отдолу бутилката и напред. В смисъл, защото фона всъщност е, въпреки че той ще е на дефокус и ще е много размазан даже, е хубаво да се вижда, просто да е по-широк самия кадър. Така че минаваме на по-широки обективи. Общо взето получава се доста якичко. Ето ви всъщност няколко от предварителните кадри. Само леко намествам къде точно да се намира капачката. Направих предостатъчно кадри, няма как някой от тях да не е станал. Сега да пробваме с сплаша. Лошото е, че тъй като камерата е насочена и реално бутилката е общо взето, за да я видите горе-долу ето така към обектива. Ако се засиля, за да лисна малко от саморазбито, за да се получи този ефект, всъщност ще окъпа камерата. Заради това си взех един плексиглас с мене, едно малко парченце. Проблема е, че тъй като за това се сетих в последния момент, точно като тръгвах, така и не съм измислил как бих могъл да го закача пред камерата. Защото ако го закача ето тук, мога да лисна към него без проблеми. Така, това го сваляме за малко. Това идва високо, ето тук, за да държи плексигласа. Дори то не е на 100% достатъчно високо, но мисля, че така ще е достатъчно, за да предпазим камерата. А това хем продължава да снима, това е 360-ката. Хем, ако е остава от тук, ще имам с нея по-близък кадър на цялото нещо. И на нейния статив ще закача Magic Arm, защото е доста по-лекичко и евентуално би трябвало да го издържи. Имам чувство, че съм избрал най-неравното място, на което да трябва да стоят стативите. Само че този път ще трябва да я залепя, защото имам само две щипки в мене и ще трябва да използвам и тази. Макар че другата е голяма, тя може и да е достатъчна, само че трябва да я закрепя по някакъв начин. Със сигурност ще се лепи. Просто винаги се опира до дъктейпа. Да покажа всъщност от малко по-отблизо. Освен, че изсипах почти половин съмърсби, да видим дали нещо се е получило. Попрегледах ги, има 3-4, на които се вижда добре, но по-скоро сега ще продължа да изсипвам още малко и въпреки, че вече в бутилката ще е по-празна, ще мога да взема от предишна снимка и малко Photoshop и ще стане цялата работа. Иначе това с пръските е доста трудно, особено сега като плексигласа от едната страна е мокър. От една страна може и да успея да използвам тези капки като го сглабям, но да видим. Цялата работа само една капка ме отиде на апарата. Виж, при стативите е друго положението. Но това ще е. Каквото се е получило, това ще е. Общо взето сега вадя мокрите кърпи, защото лошото е, че съм разбито лепне и не мога просто да го подсуша. Почвам да забърсвам нещата, събирам партикешите и изчезвам. Да се местим с вас направо пред компютъра, за да ви покажа как ще се обработи това цялото нещо и да видим крайния резултат ще го бъде ли, защото и аз още не знам.